Здравейте, дами и господа! Днес играем играта на PewDiePie Simulator, или PewDiePie Simulator, извинете. И не съм се развил много. Дано да ви хареса. Зато аз не ме бил в тази игра. Дано да ви хареса старата видео. Вече отключих. Това за света. Не го разбирам за какво даже. Но... какво ще бъде? Да, значи за теб, вас, които не знаят, тази игра тази да има първи епизод, това тази да е втори, ама аз за Трон БГ ми се обади по средата на клипа и не успех да го довърша. И без им на батерията. И сега правя повторение на играта, където дано да ви хареса повече от предишното. Ще има епизоди на играта, спокойно. Сигурен съм, че играта много ще ви хареса. Не съм сигурен Не съм сигурен дали ще ви хареса. На мен вече много не ми харесва, защото вече имам почти всичко и не знам. Някой сигурно си го игра с хак, ама не ясно. Аз никога не играя игри с хак. Да, това е. Опа, изпуснах го. Немах се с друго нещо. И мисля, че ще правя стрим някой ден. Не знам. Ако има нали стрим, ще ви кажа. Тази вечер мисля да я правя един стрим. Да. Предполагам, че ще правя стрим, но преди да ви... след този клип, може би, не знам, добавиха се някакви нови. Ще бе? Бро-лот. Бро-лот, бе. Има някакви нови вече. Нещо чудно. Мисля, че това ще бъде от това. Не беше, ко знае къде съм. Чао. Това се бъде клипа, не беше много интересен, но